не засал ты. Ари, играй малку, эй! Давай, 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 давай
просто бежи сюда, когда ты будешь. Я подвижу к сагаете. Левая толстая. Thank you.
15 minuta, Ivane. Malo se uspokoj. Thank you.
Thank you.
Там да, да, че.
не ты срам чуть. Правильно, сейчас там не солнце и это даже.
треба да повече точки на пулс, но колко да върши. Вижте, той не може да върши по пътя, че. Не, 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 той не може да върши по пътя, че. Ти, че си сад сега, сад сега. Въобще той няма право да влиза вътре. Може ли? Ти ще е пусна от двамата да играе. Ма не, кой ще ми играят? Кой да играят с топ и да раз да играят? Кой да играят? Той не може да върви по пътя, ще играят с него. Кой да играят с него? Ама, другът ще го пуска, бе. Ма, кой да ги пуска, той няма кой да пусне друг, бе. Кой ще пусне, бе, мич? Мич, че ако не са тия, той пак е птия, не може. Няма, кой да пусне. Кой да пусне?